Здравейте! Аз съм Тони и в това видео ще ви покажа какво си напазарувах от DM. Първото нещо, което си взех от DM е мицеларна вода на Гарниер. Преди съм използвала няколко марки мицеларна вода. Ползвала съм тази на Ларош-Посе и тази на Нивея. Чувала съм много добри отзиви именно за тази на Гарниер и много ми се искаше да пробвам, затова си я купих. Принципно имаше розова и мисля, че синя, но розовата е за чувствителна кожа, а моята е чувствителна, затова си я взех. Вече съм я използвала, даже половината от нея, защото реших да редувам кокосовото масло и мицеларната вода като два различни продукта за премахване на грим. Изключително съм доволна от тази на Гарниер. Не мога да кажа дали е по-добра от тази на Нивея и Ларош-Посе, но премахва гримът много бързо. Ако някой от вас е ползвал мицеларна вода на друга марка и е много доволен и иска да я сподели, може да ми напише коментар отдолу и ще я пробвам. Следващото нещо, което си взех, е фонтена ми на Манхатън. Преди няколко години предимно използвах BB крем на Гарниер и бях много доволна, но забелязах, че има разлика между BB кремът на Гарниер, който си закупувам от тук, от Виена, и този, който си закупувам в България. Изненадващо, този от България е много по-качествен, а този, който продават тук в Виена, е много по-воднист и затова трябваше да си избера някакъв друг продукт. От няколко години бях спряла да използвам фонтен изцяло върху лицето си, но реших да пробвам няколко различни марки и да видя как се отразяват на кожата ми и разбира се дали ще успея да намеря точния цвят за моята кожа. След много търсене и пробване на различни марки фонтен, попаднах на този от Манхатън, от който съм изключително доволна, тъй като се задържа върху лицето наистина много време. На самата бутилка пише, че издържа 24 часа, но повечето продукти, на които пише, че издържа 24 или 48 часа, не им имам доверие, но наистина издържа не 24, но може би цели 12 часа. Също така не съм имала никакви проблеми с запушване на порите и кожата си като цяло, вследствие на използване на този фондютен. Това може да се дължи и на факта, че използвам праймер, но нещо, което наистина ме грабна в този продукт е, че за първи път успях да открия точния цвят за моята кожа. Аз имам светла кожа, но знам, че това не е достатъчно добро описание, когато си търсите фондютен. Трябва да знаете и оттенъка на кожата си. Някои кожи са с по-сивкав оттенък, други с по-розов, има и такива с по-жълтеника. Аз открих, че оттенъка на моята кожа е леко сивкав. Въобще не мисля да сменям този фонтен скоро. Може би когато се прибера в България лятото и е по-топло времето, ще си взема от BB крема на Гарниер, но от България, тъй като той е много по-хубав. Следващите са няколко продукта, които ще ви покажа. Всичките са закупени от Catrice. Доколкото знам, тази марка се продава в България, аз имам няколко неща на нея. Имам праймер за лице и очна линия. Може би имам и още нещо, за което не се сещам, но реших да си закупя и някои други продукти, които ми изглеждаха на достъпна цена и качество. Първото нещо, което си взех, е праймер за очи. Наскоро започнах да използвам праймер за цялото лице. Чувал съм, че е хубаво да се използва и праймер за очи, тъй като сенките се задържат по-дълго време в кожата. Наистина е така, поне това, което аз забелязвам с сенките, които нанасям, които са на Essence или на Catrice. Ето значи имам сенки. Издържат почти през целия ден и това наистина е нещо, което не съжалявам, че съм си взела. Следващия продукт от Catrice е ето този лак за ногти в много странен син цвят, бледо си. Всички пастелени и бледи цветове за мен крещат пролет и пролетно настроение. Затова си взех ето този цвят. Преди време имах много подобен на Essence, но реших да използвам този на Catrice, тъй като беше в пролетната колекция. Ако ви харесва и искате и вие да си го вземете, отидете колкото се може по-скоро, тъй като се притеснявам, че ще се лимитира на колекция. Вече веднъж го ползвах и даже заснех едно видео с този лак на ръцете си. Не мога да кажа дали издържа много време, тъй като отгоре бях нанесла топ лака на Еси. Аз не съм от момичетата, които обичат да се гримират по 100 часа пред огледалото. Искам да имам колкото се може по-мултифункционални, компактни продукти. Именно за това се влюбих в ето тези две вълшебни стикчета за сенки за очи. Чувала съм, че съществува такова нещо като стик с сенки за очи, но никога не съм си взимала. Не знам защо, принципно използвам светли сенки, бежеви или бели, много рядко експериментирам с сенки върху очите си и затова и първият стик, който ме грабна, ето в този светло-бежев цвят. Двата стика са различни модела, но вършат перфектна работа. Ето този стик има гъбичка, която се потапя ето тук в капачката. Взимат се сенките и се нанася върху ученцето много бързо и много лесно. Този стик е в много странен златисто кафяв цвят. Цвят, който аз никога не съм нанасила върху очите си. Имам кафеви сенки, които използвам при за да запълвам вещите си и понякога използвам и за клипачите си, но златно, особено блестящо,
не мисля, че е бил някога моят свят, но явно не познавам добре себе си, тъй като съм влюбена в този свят. В момента го носи върху клепачите си. Показвам на свини. Не знам дали може да видите, но издържа страшно дълго време и отваря очите. Присно кафевите цветове и златистите, не знам доколко отиват на моят свят очи, защото аз имам синьо-зелени очи. Не съм предполагала, че този стик толкова много ще ми хареса и ще го използвам ежедневно. Затова мисля да се върна в DM и по-скоро в Долщендър на Катрис и да проверя дали имат в други цветове. И повярвайте ми, имат ли в други цветове, дори да имат в блестящо розово смесно сливаво, ще си го взема, защото много ми харесват. Интересно ми е дали някой от вас знае и използва такива стикчета. И ако знаете някои по-хубави марки от Катрис, които съм сигурна, че продават по-добри продукти, може да ми кажете, защото с удоволствие бих ги пробвала. Просто съм изключително доволна. Последното нещо, което си взех от Катрис, много съжалявам, светлината принцип се променя постоянно, защото използвам слънчева светлина. Знам, че някои хора много се дразнят на такова нещо, затова се извинявам. Съжалявам, слънцето не го контролирам аз. Следващото нещо, което си взех от Катрис е ето този глант за устни, който всъщност прилича на червилце, поне опаковката е така направена. Това е глант с блясък. В момента го нося върху устните си. Имаше го и в други цветове, затова бих се върнал и бих си закупила и другите. Но като цяло много хубав и естествено на достъпна цена продукт. Както обикновено не може да помине щендъра на Essence, особено след като видях, че те имат пролетна колекция на абсолютно всичко. Сенки за очи, лакове за ногти и всякакви други дреболийки. И като казах дреболийки, точно това си взех. Това е четка за руш или бронзат, за каквото искате, за това може да използвате. Но е много сладка, пролетна е. Ето тук пише Wake Up. Събуди се. Ако ви харесва или някои другите продукти от Essence, които ще покажа, ходете колкото се може по-скоро да си ги закупите, защото и те, според мен, ще са лимитирана колекция. Не беше много скъпа, но пък е много сладка. След това си взех два лака за ногти от Essence. Този от пролетната колекция и отново е в блед цвят, пастелено лилаво, подобен на този от Essence. Него още не съм го изпробвала, няма да изляза да го изпробвам сега, защото нямам лак на ръцете. Майка ми ще гледа това видео и ще каже: а, как може, ти си лакирала, бааа. Нямах време, майко, нямах време, видео снима. Как ти не? Още не съм го изпробвала, но ще го изпробвам скоро и съм сигурна, че ще ми хареса точно толкова, колкото ми хареса синия. А пък следващото лакче е на Essence и ето това в този телесен цвят, който аз търся от години. Любимият ми лак за ногти, много подобен на този цвят, е на Rimmel, но Rimmel не се предлага в Австрия, предлага се в България, предлага се и в Англия, когато живеех там, но сега, когато живея тук, не се предлагат. Затова трябва да търся алтернатив. И мога да кажа, че намерих много доближаващ се на този цвят лак. Пробвах го, носих го вече два пъти за изминалия месец, защото този пазар не се случи наведнъж, случи се на няколко пъти. Но интересното за този лак е, че той не само е с цвят, но също така е и заздравяващ. Всъщност мисля, че малко заздрави ногтите ми, защото моите ногти не се чупят толкова колкото се белят. И да ви кажа, са по-здрави, колкото бяха преди, а и доста често започна да използвам този лак. И като се замисля, може би ще отирам с него, а не с лилавия. И последните две неща, които си взех, след тези две палитри с сенки на Essence. Едните са с розово-бежови нюанси, а пък другите са сини и сиви. И двете палитри страшно много ми харесаха. Имам една малка палитра с кафеви бежови сенки, която е ето толкова маничка. Използвам от години, може би от 2 или 3 години. Изключително съм доволна. Страшно качествени сенки. Това беше всичко. Много съжалявам, видеото най-вероятно е страшно дълго, но както виждате, обичам да говоря. Не съм си взела толкова много неща, но имам да кажа за всяко сигурно по 10 изречения. Занапред ще се опитвам да говоря много по-бързо и много по-кратко. Много благодаря на абсолютно всички от вас, които харесвате видеята ми, които коментирате отдолу. Страшно съм щастлива. Преди няколко дни достигнах 1000 абоната. Само за 2 месеца, даже няма и 2 месеца, откакто започна да правя клипчета. Толкова се радвам, че всичко, което прави, харесва. Питайте ме каквито искате въпроси долу под видеото. Дайте ми идеи за предстоящи видеа. Кажете ми какво мислите за продуктите, които си взех. Кажете ми дали бихте използвали някой от тях или имате подобен или дори същия. Кажете ми дали ви е страшно досадно, че говоря сигурно 15 минути. Също така, последите ме в Instagram, в Facebook. Абонирайте се към канала ми, ако вече не сте се абонирали. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!